И какво става, хора? Време е за мача. Лайкнете видеото, абонирайте се, ако не сте. Покте при... Ясти сера! Дамък! Матясти сера! Атаката продължава. Лапо, какво направи? Този епизод ще играем 4 мача, които не знам кои са, само знам, че Дамък, другите кои са. Ау Итихад май играем, Ау Итихад този епизод. Ще го играем. Макам прави там някакви чудеси. Атаката продължава. Матия Тисера. 2-0 Тисера. Браво, бе. Шинка. Още няма да правим смени. 2-0. Смяна ще направим, ако не бива в атаката на отбора. Стадион Мане. 3-0. И матчът е спечелен. Вече няма какво да казваме. Симакан! Няма да сме с чиста суха мрежа, чиста също. Султан Махан. Султан вкарва още едно попадение. И резултатът е 1-4. Резултат 1-4. Продължава матча. Лапорт. Емерик Лапорт. Спасяване от вратаря. Няма ли има корнер? Няма. Резултат 1-4. Чакайте в другото видео, което ще бъде за този вторник. Ще бъде видеото. Ще бъде на футболни акценти. Дано да ви хареса. Значи, с петък кариерата. Събота FC Mobile. Неделята кариера. Понеделник кариера. И събота. И вторник футболни акценти. После сряда пак епизод кариера. Четвъртък пак кариера. Петък пак кариера. И FC Mobile събота и неделя епизод. Хикс! Хила са направили Хикс! Хикс също Алдаун. Браво, бе. Матча също Ау Итихад. Роналдо ще влези. Бенто ще влези. Другите точно на местата. Време. Време за мега дербито Ау Насър и Ау Итихад. Второто мега дерби. Първото е Ау Ахли. Да, Ау Ахли трето. Но Ау Хилал е първото. Роналдо. Разкосва противник. Разкосва го. 1-0, трета минута. 6-та минута. Роналдо. 2-0. По-хубав епизод от това няма да има. Ако сега спечелим и 40 мача, Ал Хилал загуби един матч и другите два матча Хикс. 3 Хикса и една загуба чакаме от Ал Хилал. Ама това не е възможно. Дано сега Ал Хилал да направи загубата, защото не знам ни кога е Ал Итихад. Да малко 3-0. Бенто! Прави грешка с Карим Бензема. Искате ли кариера след тази си на Ал Насър да направи кариера с Реал Мадрид? Ще видим там как ще протичат нещата. Ще видим. What? Деми липсват ми играчи. What the fuck? Липсват ми играчи. Какво? Начо къде не? Не Начо, този другия. Къде беше? Не направих минуто. Липсват ми играчи, наистина.
Не ви лъжа, липсват ми играчи. Един съва. От 80-ка си Макам беше той 80-ка като миналия път. Но може би моята лична кариера, така е кариера, вече там моята лична кариера е с е с Аякс, лайвстрим оттам. Да ви снимам. Може да направя нещо такова. 3-3. Добро по време. От 2-0 обърнаха ни 3-2 и 3-3. Роналдо! 4-3. Роналдо никой няма да предаде отбора с Ал Насър. Какво стана? Още един черен картон. Играта е против нас. Ще пуснем тук Хамали. Майко. Защо е червен? Играта е против нас. Контузия на Симакан. Не можах да се намеря другия против. Няма защитник. Трябва да купим се. И ни сважда трети най-добър играч на отбора. Но хубаво, че автогол 5-3 вече тук няма какво се обърка. 5-3. Даже може би 6-3. Да, това си 6-3. Америка Лапорт. Грешка. Голяма грешка. Роналдо да направи грешка. 6-3. Роналдо. Не победими. Миналия имаш не спи... Какво става? Победими. И спечелихме. Този сезон ще бъдем непобедими. Казвам ви, този сезон сме непобедими. Малка победа за Ала Насър печели. И то масивно. 3 седмици. Не. Трябва ни. Трябва ни съва. И то незабавно. Ни трябва съва. Съва незабавно. 7-5 ще бъде. 7-5. Незабавно ни трябва съва. Не съм го мислил това нещо. Найм. Тодибо може ли? Не. Някакъв тук голям 80-ка, ама под наем. Защото бях взел някакъв под наем. Как знае, че нямам пари, бе. Не. Защо са толкова? Ще купя една 75-тица. Може. Но края сезона Бран Кордор от ЦСК навлиза масивно в нашия отбор. Контузията отива извън терена. Кордоба. Сила Верал. Тук този мач даже ще го скипна. Добре спечелихме. 1-4. Последен мач за епизода. 5-0 са били Ал Хилал са били 5-0. Не видях кой отбор. Така, Ал Ерда последни и Ал Хохуд, които бихме са на 12 място с 2 точки. Последен мач за епизода. 3 лесни, 1 труден, ама трудния го бихме 6-3, значи Ал Итихад са много зле в защита, като нас допускат винаги всеки мач гол. Като много нападението бега. Добро начало, Хилал, ако са зле, защита ще ги бием. 1-0. Тук защо се радвам? Ал Хохуд, не ги видях тук място, ама сигурно с 2 точки или една. Роналдо 2-0. Този матч трябва да го бием с 5-0 минимум. 5-0 минимум този матч. Ако не го бием 5-0, направо
Ал Ахли или Ал Итихад или Ал Наср или Ал Хилал да взимат купата. Защото трябва да бием този мач лекота 5-0, лекота, минимума. И... но хейтът на Роналдо вече можем да го вадим 20 минута. 3 гола, значи 5-0 ще ги направим. 5-0 ще ги направим. Роналдо дрибера. Роналдо с топката, Роналдо 4-0, гол. Ще го звадим на поредното, защото той ще направи 10 гола. Минимум да е 10 гола до края на матча. С това темпо. Това е Садио Мане. Няма какво да направи. Подава към Роналдо знае какво да прави. 5-0. 5 гола за Роналдо. Ще направи ли двоен хетрик? Да, може би последна атака за това по време сигурно. Садио Мане. Към Роналдо. Много важно за неговата кариера. Какво да направи Роналдо? Вадим го на почивката. Матиас Тесера трябва да покаже малко умения в този матч. Матиас Тесера. Не, това ще бъде Маркал. Аз ще кажа Марвел. И Матиас Тесера. Пълни 6-6. Пълним кошницата на Ал Ахудут. Ако не ми харесвам, напуснете. Ако сте фен на Ахли, напуснете. Но поне са върнете и лайкнете видеото. Садио Мане. Матиас Тесера. 7-0. Ще направим ли десятката? Никога не съм бил отбор с 10-0. Това ще бъде първата победа и за Алба, 4-0. Срещу отбора на Начо Фернандес. 7-0 няма да направим. 7-0. Дамах забили! Дамах са опънали матч, хайде! Нете взели сте Митрович, Салем, Милинко Исач, Малкон, Неймар, Робен Диеш. Малони май са взели. Не, Малони сигурно е резервен. Другия там 70-ката Алиал Булай. Сигурно и той е резервен. Но поне сме първи в класирането. Ал Хилал изостава с 5 точки. Последния са вече Ал Кулут, вече точка. Значи ние би сме били 14 в класирането. За купата дори е готово, ама още е Кудиморен. Тук за такъв другия мач ще изиграем. Групите ще играем Ал Рубах, Ал Рият, Ал Фейха, Ал Реят. Ще играем Ал Фетах. И това е. Оставим другия епизод за Ал Хибал. Добре, това беше. Аз бях Милен и до следващия път.